отбележи третият си гол в срещата. 24 на 18, 39-та минута. За жалост в зала Конгресен дворец на културата и спорта има не повече от 30 на зрители на този матч, който е от добрите в първенството ни. Ето сега страхотен пас на Георги Георгиев и гол на Николай Николов. Николай Миленов е точен за отбора на НСА. Това е шести гол, сметката на Николай Миленов. Шести гол за Николай Николов, но пък и пасът заслужава аплодисменти. Спартак още 30 секунди ще играе в числено намален състав. Тогава изтича наказанието на Йордан Димитров. Николай Николов с много хубав пас към пивота. Иван Халачев обаче бе надигран от Данилов. С номер 8 вече виждаме на терена и Росен Добрев, който изтърпя наказанието си. 7 метров наказателен удар. Александров ще изпълни Йордан Чакъров. Йордан Чакъров виждам, който в последните 3 случая изпълни дуспите. Димитър Петков, след като цели веднъж гредата и се отказа. (25 на 19), 6 гола. 6 гола аванс за домакините. 4 гола за Йордан Чакъров. Втори по резултатност в Спартак след Димитър Петков. В НСА с 6 гола Николай Николов, с 5 Георги Георгиев, с 4 Александър Бояджиев, играч с номер 17, който влезе като резерва през първото полувреме. Георги Георгиев сега нарушение срещу него. Тук вече има 7-метрово хвърляне и 2-минутно отстраняване на Йордан Димитров. За 2 минути извън игра отново ще бъде Йордан Димитров. Това е второто отстраняване на Йордан Димитров. След третото следва дисквалификация. Гол от този 7-метров удар на Димитър Янев, играчът с номер 8. Той вече има 3 гола в сметката си, а НСА има 20 срещу 25 на Спартак. Отново старото упражнение. Димитър Петков изолиран. Георги Георгиев открадна тази топка. Има в помощ Бояджиев. И Бояджиев ще направи 5 гола в сметката си. Александър Бояджиев е точен. 5 гол за Бояджиев. 25-21. Ето как Александър Бояджиев стана втори по резултатно заедно с Георги Георгиев. Йордан Чакъров няма крачки в тази ситуация. Не успя и добавката на Чакъров. Добър удар на Георги Георгиев. Имаше и шанс. Топката там се заплета между ръката на Данилов, гредата и мина зад гол линията. В никакъв случай не намалява всичко казано за Данилов, който направи много добри спасявания. Тук имаше мал шанс. И разликата стана само 3 гола. С възможност да бъде намалена с още. Така както казах, че тонусът на НСА спада,
Няколко слаби нападения. Ето, че стана 2 след като пивота се възползва. Пивота на гостите. Иван Халачев се възползва. 25 на 23. Страховито намаля разликата. Да, не сега приспа малко бдителността на Спартак. И тайм-аут за Пенко Златев. Бяха приспани спартаковци леко по леко и така в един момент не сега се вкарваше всички атаки, опитваше се да направи каквото може в защита. Головете от 6 станаха 5, 4 и сега в момента са 25 на 23. До този резултат. Да видим сега Пенко Златев, който има много опит зад гърба си. Какво ще направи при това прекъсване? Не трябва да пропускаме един друг факт, че имаше много 2-минутни наказания в отборът на Спартак. И Росен Добрев, Йордан Димитров на 2 пъти. И още един състезател. Не мога да спомня в момента кой, но имаше и още едно 2-минутно наказание. Но пък от гледна точка на зрителя е добре, защото матчът става все по-интересен. 13 минути, 21 секунди от началото на второто полувреме. Димитър Петков на вашите екрани. В един от малкото моменти, когато ще играе с топката в нападение. Наистина жестоко изолиране. Ето и веднага видяхте как Александър Бояджиев залепна за него като гербова марка. Отново разконцентрирана игра на Спартак. И не бяха наказани в този случай. Да, за наша радост. Това е първата контра през второто полувреме на Спартак. Тя завърши без гол, но със 7-метрово хвърляне. След като Георги Методиев извърши нарушение срещу играча с номер 3 Николай Николов от Спартак. Йордан Чакъров на линията, но сега става малко по-сложничко. Едно е да изпълняваш дуспа при 6-7 гола преди една, друго при 2. Йордан Чакъров, втори реализатор в отбора на варненци с 5 гола. Димитър Петков има само един през второто полувреме. Но пак ще кажа, доста бавно стана играта на Спартак. Много по-лесни са за разгадаване ходовете им. Докато видяхме каква хубава атака, измислена от Георги Николов. Може би прекалено рано решиха, че Спартак Варна, че е свършил матча, което да не им изиграе лоша шега. 6 гола поведоха през началото на второто полувреме, но това не е чак толкова много. 9 метра след нарушението на Николай Николов срещу Йордан Димитров, който се завърна на терена след 2-минутното наказание. Чудесно. Невероятен изстрел на Димитър Петков. Станчо Станчев виждаме в игра. Да, за първи път него лесно ще го разпознаваме. Заема доста място на нашия екран, така тежи си на мястото, но той трябва да се бори там с Халачев, който много добре играе. Не само през второто полувреме, а и през целият матч. Но пък с една много раздвижена атака Георги Методиев се оказа на чиста позиция. Хубава пресечка. Определено Национална спортна академия се върна в матча. Аз в един момент си помислех, че са се отказали, но не познах. Много жестоко не познах. Димитър Петков. И това му е шанса след някой 9 метрово да се набере, да стреля. Иначе не му се дава шанс. Или Николай Николов, или Александър Бояджиев е срещу него. Сега не успех обаче за Димитър Янев. Резултатът остава 27 на 25. А иначе, ако беше успял, разликата ставаше само един гол. 16 минути и 20 секунди от началото на второто полувреме, т.е. малко след средата на втората част. 2 гола преднина за варненци. Йордан Димитров. Николай Николов. На лявото крило Росен Добрев. Тук нарушение срещу Веселин Георгиев. Дясното крило на Спартак. 7 метрово хвърляне. Йордан Чакъров, предполагам. Няма основание Пенко Златев да сменя изпълнителите си на дуспи.
Йордан Чакъров ще изпълни отново. Ако ти беше на терена, ще да има вече малко повече варианти. Пенко Златев за изпълнители. За съжаление, Йордан Чакъров пропусна този път. Ами може би да. Със сигурност ще да има като вариативност на състава по-голям избор Пенко Златев. Но за съжаление съм тук и... Но това е най-неприятното за един състезател, да не може да играе. Много хубава индивидуална акция на Цветелин Цеков. И вече разликата е само един гол. 27-26 за Спартак Варна. Цеков с първият си гол в второто по време, общо 3 в матча. Мирослав Данаилов е заменен от Ариф Арифов на вратата. Да, съвсем логично, доста голове получи Данаилов. Николай Николов не успя. Александър Бояджиев, който... Грешка и... Страхотен е Бояджиев на контратаки, 100% до сега. Той има вече 6 гола. Мисля, че и 6 от контратаки, или поне 5 са при контратаки. Може би от 10 на 10 първо равенство. Да, което... абсолютно. 27 на 27. Чудесен гол на Александър Александров. И накара малкото зрители в зала Конгресна да ръкопляскат на това чудесно изпълнение. Да, и играчите на НСА пък да си спомнят едно правило, че играта спира тогава, когато има съдийска свирка. А не когато някой си е помислил, че има нарушение или нещо друго. Дано и този гол да приповдигне малко духа на хубав гол състезателите на Спартак Варна. Такива изпълнения вдигат. Георги Георгиев. Бавничко се развива тази атака на гостите. Отново Георгиев, хълбочен удар между краката на Ариф Арифов. Георги Георгиев съвсем добър. Може би имаше и някакъв рикошет. Някакъв проблем, някакъв удар